канализационна тревога! Това са костенурките нинджи! Градът е нападнат от банда злодеи! Ето го Раф! Лошите нямат шанс пред поразяващите удари с могъщите му томфи! Лео! Кой може да спре неговата катана? Майки! Това е неговото косари фундо, а това е един юмрук за теб! Дони! С неговото бо ги оставя в пълен шок! Спри лошите да завземат канализацията! Кауабунга! Фигури комплекти възходът на костенурките нинджа!